Аве. Аве. Като император си. Да. Звуча малко налудничаво, но всеки от нас се задава въпроса, кои сме ние, откъде идваме, на къде тръгваме. За извънземни ли ще приказвам? И като стигнем там, дали ще може да се върнем. Обикновено са въпроси, които си ги задаваме около рождени дни на нова година. Да. Да, когато сме почерпени. Днес сега не знам някой от нас да има рожден ден. Не, и нова не сме година. И сестра ми. Сестра ти. Тия дни. Да е жива и здрава. Нина Николина също тия дни имаше. И тя да е жива и здрава. Да, друг ти мога света. Много хора имаха тия дни. Добре. И пак ще си зададем тия въпроси и това е заради нашия гост. Краси Гешева, психолог. А, тък въобще да те питаме тя откъде е знала отговорите. Психолог. Ти знаеш откъде и на какви, кои сме какои ние, сме на къде ние, отиваме. Откъде идваме, на къде отиваме и като отидем там, дали ще мога да се върнем? Може да се каже, че имам хипотези за това. Добре, на къде отиваме всички? Чакай, няма ли от кои сме ние да почнем? Добре, кои сме ние, да. Как човек да си отговори на въпроса, кой Виж, съм аз? Какви сложни въпроси. Наистина... Да, това са екзистенциални въпроси, са много добри въпроси. Въпроса кой съм, на къде съм и защо съм. Всъщност са базисните въпроси, които всеки един от нас е добре да си отговори своевременно, ако иска да... Ти кога, извинявай, ти кога си отговори на въпроса кой съм? Коя съм? Красотата на този въпрос е, че той се променя във времето. Тоест, когато човек е на 20 години, той е с неговото 20 годишно аз. И тогава той има един мироглед, има едно разбиране, прави едни избори. Когато вече стане на 30, има опита, мъдростта, така познанието, което е придобил и знанието. Ужасно си права. Да. Само едно нещо. Прескочи, чакай, прескочи 40 и дай на 50 като си. Това те интересува. Да. Ами то е градивно. Само става, едно става нещо. По-добре, по-нагоре става по-добре, така ли? Вие не се ли чувствате сега по-добре, чисто така вътрешно, като личност, ни, отколкото когато сте били... Чувстваме се раздвоени малко, да ти кажа. Просто си представям как 20 годишното ми аз, 30 годишното ми, 40 годишното и сегашното ми около 50 годишно, как се събират заедно, толкова много ще се смеят едни на други. За много неща пък и ще си завиждат и трябва да ти кажа, че тия по-малките със сигурно ще завиждат най-много на най-големия. Само едно нещо не се променя. На къде отиваме, защото всички отиваме на едно и също място. Много буквално. Еми, ние от 50 годишни вече не е лошо да мислим и за това. Ето имаш психолог, тя ще каже. Да. Тук вече зависи каква е вярата на човек. Имаме муха в студиото, само да отбележим. Да. Лято е. Лято е. Лято е. Това, което аз вярвам и което реално е в основата на християнството е, че всъщност ние сме вечни, душите ни са вечни. Звучи успокояващо. И реално тук на земята, защото вие всички, ние всъщност осъзнаваме колко е кратък живота и че всъщност това е подготовката, това е изпитанието, това е училището, което ни подготвя за следващото ниво. Да, къде отива то латински термин «Quo vadis»? Къде отиваш? Кво вадис омине? Къде отиваш, човече? Има такава книга. Къде отиват хората, всъщност? Ти можеш ли това, което каза, да го обясниш на един 20 годишен човек? Да му кажеш, че общо взето живота ти се състои в това да събереш добри точки за кармата си и за рая. Деца ви, като ще ти кажа, постави тия глупости, аз искам тук коли, пари, кариера. Или на 50 годишен, да. Ами, вижте, най-мъдрият човек на света е казал... Всичко е суета и гонене на вятъра. Гол съм дошъл на този свят, гол ще си отида. Така че... Обясни го на един 20 годишен или на една 20 годишна? Има различни 20 годишни и 20 годишни. Според преживяванията има хора, които просто им се случват. За съжаление, трудностите ни изграждат. Трябва да преживеем някакви много трагични събития в живота ни, за да може да помъдреем по-рано. Задължително ли да са трагични или може просто да са моменти, в които се изисква да вземеш трудни решения? Това също. Не това са очевидни, също, да. Но реално най-големите уроци ги учим през... жизнените зими, така да се каже, на живота. А Краси, извинявай, това ли е начина да преодолееш, чисто психологически, да преодолееш най-големия страх на всеки човек, страха от смъртта? Страха от смъртта и след това страха от говоренето пред публика. Най-големите... Верно, това са най-големите, нали? И говоренето пред публика... Да, то е на второ място. Да.
Аз още не мога. Още не мога да го преодолея този страх, говореното пред публика. Умира всеки път. Страх ме е мръд. Да. Това ли е начинът да мислим, че има някакъв... Това е само подготовка или предподготовка. Това е само етап. Просто етап. И от тук нататък, добре, и защо има страх няма да смета. Ние сме човешки същества и най-ценното, което имаме, е свободната ни воля. Съответно, ние може да изберем да вярваме, може да изберем да не вярваме. Да, но той страха си остава. Защото не ти се разделя с любимите хора, не ти се разделя с хората, които си създал. Като децата си и после внуци, примерно. Не ти се мре ли? Ими не ти се мре. Мисля, то там идва страха. Не толкова как ще умра, дали ще рит направено или няма да рит направено. Да, го нескъв настроение за по-философски. Всички сме големи философи. Да. Аз е само какво ще кажа, че страхът от говорене пред хора е по-голям. Защото страхът от смъртта, нали, може да се успокои с това, че и след смъртта душа ти ще остане, ще се пресели някъде други и така нататък. Ама след, за страха от говорене, след като излезеш и се изложиш, никъде няма да се природиш, всички ще ти се смеят и ще запомнят и цял живот ще помнят как си се издънил, че и ти ще си го помниш сам. Така че това е по-големия страх. Мисля аз. А отговорът е? Право на избор. Моята теория. Да. Моля. Отговорът? Отговорът на кой въпрос? На страха, на смъртта. На страха, на смъртта. А вижте, това от моята гледна точка и не само, всъщност, ако ние имаме истинската вяра, че имаме вечен живот и че отиваме при своя Създател и отиваме на по-доброто място, то тогава ние ще се радваме за това, че ни предстои това събитие. А няма да гледаме на него като на страх. Да, може би все пак има страх от непознатото, защото ние не знаем точно и не ни е дадено да знаем какво точно ще се случи и следва. Но ако имаме това отношение, ще живеем много по-смислено, много по-отговорно и ще, как да кажа, ще изпълним потенциала си, за който сме създадени. А не е ли малко странно един психолог да бъде до такава степен вярващ и религиозен и да се опитва да обясни на хората живота им с неща, които със сигурност ги има и сте някъде извън тях, а не с това, че общо взето всеки е ковач на съдбата си сами, че до някъде живота ти, освен това, което е около тебе и което със сигурност някой ти го пише на един тефтер някъде, че със сигурност до голяма степен личните ти решения и постъпки ти определят живота. Вижте, едното не изключва другото. Тоест, това, че има Бог, не означава, че всичко е писано и ние сега трябва по течението да се пуснем и каквото дойде. Не, напротив, ние имаме, пак казвам, свободната воля да избираме. И ако приемем, че има съвършен план, добър план и много добър план избираме за нашия живот, да от решенията, които взимаме, всъщност ние ще изпълним този сценарий, който ни е... А кой е въпросът, на който най-често се е налагало да даваш отговор като психолог? Аз работя в сферите на депресивните състояния, на тревожностите. Идеално! Значи попадна. Добре дошла. Дошла на масата. Добре. Доста често има хора с мисли за самоубийство, също взаимоотношения между двойки, така наречената семейна терапия. Да. И, добре, и? Един депресиран човек какво те пита най-често? Защо ми се случва това? Или как да изляза от това? Кое е по-важно, кой е по-важният въпрос? Защо или какво? Тръгва се от защо, за да може човек да разбере сам себе си, защото идеята на психотерапията, тя не е да дойдат и аз имам някакви свърхъестествени способности, и с магическа пръчка ги така излекувам и изцелявам, напротив, тук идеята е някой път е болезнено за хората. И затова хората трябва да си признаеш неща, които не искаш да си признаеш сам пред себе си. И хората някой път се отказват още в самото начало, защото очакват, че ще дойдат и така след една среща ще се случат нещата. Всеки си има своите търсения. Хубавото на психотерапията е, че тя помага човек да разбере кое е, т.е. да си отговори на да познае себе си. Истината е, че ние масово като общество не познаваме себе си. На първо място и на второ място не вярваме в себе си. Младите момичета така ли са? Що пък за момичета са сети? Ами, защото ни е интересно.
да, дали момичетата, които сега подрастват, имам и момиче, което подраства. Ами не само, да. Да, декларирай личен интерес. Конфликт на интереси. Тя още е малка, но имам такова усещане, че ли са много объркани момичетата в днешно време. Да, благодаря за въпроса. Аз още през 2016 година създадох един проект, който се нарича Академия за дами. Като вече има възрастови групи и фокуса ми още тогава беше към младите момичета, тези, които са тинейджърска възраст до 21-2 годишни. Защо? Защото истината е, че ние нямаме добри примери в обществото ни. Не казвам, че изцяло липсват, казвам, че масово примера, който се дава, е този на пушовостта, на... И това е най-видимо обикновено. И най-лесно достъпно. Най-лесно достъпно. Там виждат някаква... с някакви пропорции, които явно са изкуствено създадени. Да. А и съвременната медия така работи. Някакви кубици, изрусено. Съвременната медия по-трудно, по-трудно ще направи, ще даде за пример една писателка, която е постигнала всичко и много по-лесно ще даде, за пример, скандала с поредните. А тя ни е на гости, обаче красива, с дълги крака, с хубави гърди, хубава рокля, усмихната. Ето гостенка. Бива ли такива констатации в ефир? Не се притеснявай, тук така се говори в нашото предаване. Защо? Защо външността има значение някакво? По външността посрещат, в крайна сметка, харизмата, която пак Бог ни е дал, е важна, но тук пак е важно, че говоряки за момичетата да съхранят красотата си, ето аз нямам нито една корекция по себе си, абсолютно нищо никъде. Естествено, аз обичам да се поддържам, но това означава... Това са две различни неща. Това са две различни неща. Това са две различни неща. И истината е, че ми се ще и знам, че много повече момичета ще изглеждат много по-добре, когато пристигнат на своите 30 години, ако са успяли да се въздържат от тези... Това със сигурност. Виж, че има... То не знам, явно ни боледува обществото. Виж, че има и родители, които подаряват гърди за бала. За абитуриентския бал. Това е момиче, което най-вероятно все още не е завършило и пубертета си. Все още. И ти се наместваш по такъв начин в природата. Мисля, това... Кво е сбъркано в случая? Кое е сбъркано? Самочувствие, ниското самочувствие. Идва ли от... Ти какво им казваш? И лесно ли ти е, лесно ли ти е на теб самата, че си хубава? Това е нож с две остриета. Понякога ми е помагало, понякога ми е пречило. Точно защото има някакъв вид стигма, че видиш ли хубавите жени са... Са глупави. Да. Що ме, хубава, това е стига. Но пък, в крайна сметка, един качествен човек, който му е достатъчно да поговори 5 минути с мен, за да се премахне това. Така че да, благодарна съм, че имам външността, която имам. Но смятам, че е крайно недостатъчно човек да се опира само на външност. В крайна сметка, нали, ще пристигнем на своите 70-80. Да, 70, когато така е. Ама от друга страна, пък как се бориш с това, че... каквото и да седнеш на някакъв дори сериозен разговор, 5 минути ти даваш всичко от себе си, показваш какъв човек си, обаче това сексуално напрежение не можеш да го свалиш. Къде той гледа, той гледа на тебе, понеже си хубава, гледа на тебе като на сексуален обект. Прав е, драго. И първите 5 минути или 10 минути не можеш да вдигна тая бариера, която е. Изчакваш 10 минути. Той не мисли за теб като психолог, като не иска да те възприема като човек, той ти гледа като сексуален обект, ако си много хубава. С това пък как се бориш? А ти си? Еми, това е негов проблем на човека в случая. Mm-hmm. Тоест, да, по някакъв начин ми влияе, случвало се да ми носи напрежение, да ме изморява, но все пак това не е причина да съжалявам, че изглеждам добре. А как му казваш на това, дете те харесва? Не ми харесва и външността, харесва и мен като човек. Ами то сега е много субективно, зависи кой седи заради мен и какво ми казва. То зависи и колко искаш да те хареса като човек. А казваш ли го това и в твоята академия? Ама тя не отговори обаче. Ако нещо в теб харесва вътре, не като външност, не като крака, гърди, гръце и... Стига с тия гърди, два пъти ги каза, три пъти... И големи и хубави. Ами добре. Не се притесняй. Как показваш на едно момче, извинявай, че се уфафлих, как показваш на едно момче да ти хареса вътре в тебе какво? Че имаш вътрешна красота.
Че имаш страшен черен душа, брой. Душа, ум. Ами, ние вече си говорим, не знам колко минути минаха, според 15. Вас имам ли вътрешна кръста? Това ще ви кажа и аз. Да. Не, то въпросът е за твоите пациенти. Как я показваш обаче? С поведението си, с държанието си, с комуникацията си, вербална и невербална такава. А учиш ли ги на това в твоята академия? Задай ми особено по-младите, че е важно да харесват и те да знаят как да презентират и това, дето е вътре в тях, а не само, нали, ето ми ги снимките, ето ме на живо, почти същата съм като на снимките, защото нали, на живо филтри още не са измислени някакви. Учиш ли ги на такива неща? Как да представят това, което смятат за красиво вътре в себе си, не само външно? Да, има различни, организирам заедно с екип също, с който работя всеки в различни сфери, това да имат по-добри комуникационни умения, да имат по-добро самочувствие, но да е едно такова смирено самочувствие, да, което да не е това вишме. Надутото. Ага. Да. Има различни вече теми, на които всяка се записва и така работим. Аха. И как обясняваш, примерно, объркаността на младите дами? Като им казваш, примерно, този път, лесният път, не е правилен. Като те виждат, че е правилен. Виждат, че от това се печели, виждат, че от това... Поне това им показва... Поне това им показва. Да, живота. И как им обясняваш, това не е правилно? Не, ти няма да печелиш. Ти стани писател. Мисъл, там е, да не печелиш... Не може да си писател, да, чак пак. Е, хубаво да печелиш много по-малко от това, което са печели по този начин. Като те виждат, че по този начин става. Линията, в която ги водя на мисълта, е да мислят в дългосрочен план. Тоест да не мислят само аз тук и сега да мога да отида на еди коя си екзотична дестинация, да си купя скъпите обувки, да имам най-новия модел смартфон, а да мислят в перспектива и това как хората гледат на тях. Дали гледат на тях като на стойностни личности, с уважение, или просто гледат като на някакво момиче, с което освен да имат някакво забавление, и няма да как да имат нещо. Това усещане за безкрайност, как се изколенява? Защото аз сега отивам на тази дестинация или нещо, ще ме поканят след две седмици на еди, коя си яхта, и те си мислят, че това нещо ще продължи цял живот. Те не си дават сметка, че красотата е до време. Чисто физиологично. Няма как. Как се бори с това? Трудно. Няма да лъжа. Трудно е. Но не е невъзможно, защото дори малък напредък, дори само сред някой малко да се посеят тези семена, си заслужава. Защото днес те ще дойдат на Академията за дами и ще се посее семето, ще го отхвърлят, обаче утре други ден ще им се случат други неща в живота и те ще се сетят. Ще се спомнят какво си им казвам. И тогава това семенце може пък да поникне и моята работа не е била напразна. Но истината е, че има проблем голям в нашата образователна система и в възпитанието. Къде пък сега намесихме образователна система? Ами намесихме, защото аз съм наясно, че учителите не са длъжни да възпитават децата. Затова казвам, че има и проблем в семействата, че не обръщат достатъчно време и внимание на децата си. В случая говорим за младите момичета. Масово, но в училищата също не... Остаряла е просто нашата образователна система. Коя участва? Ти кога си лъгала за последно? Кога съм лъгала? Да. Не си спомням. Човек? Не любим човек. Не партньор. Мама, татко, семейство. Ма не е благородна лъжа, защото благородната лъжа. Питайте дали въобще е лъгал. Може път да не... Да, защо и на мен ми стане интересно. На къде ще отида? Другия въпрос е, лъгала ли си? Ми то не са ли обратно въпросите? Не. Първо лъгала ли си, кога си лъгала? Чакай, фанахме. Не, напротив, ти я обърка. Първо я питаш, ти първо искаш да попиташ кога е лъгала за последен път, след което да попиташ дали въобще някой е лъгала. Е лъгала, да. Няма логика. Има ли нещо, дето може да те оправдае да лъжиш? Да лъжиш. Има. Аз бих казал така. Еми, то знаете, който е безгрешен, нека първо хвърли камъка, да. Така че няма безгрешни, аз не се имам за светица. Другия въпрос, не, остави личния план. Другия въпрос, ако не някой... Не се имам за светица, казвате. Ми да, ми това да. Е перфектно. Перфектно отговор. Но ако някой дойде и вижда, че няма увереност и вяра в себе си в момента и ти трябва да го посъветваш с нещо, ще го извършиш ли, че всичко му е наред, че така, ако си я кара, ще успее или
все пак ще влезеш по-остро и ще му сервираш истината, така че да може да си намери пътечката. Има една много един много хубав израз, който харесвам. То е да кажеш истината с любов. Тоест, да го кажеш, да. Но да го кажеш с правилното отношение. Не със желанието да нараниш човека. Да, ема ти като психолог никога нямаш желанието да нараниш някого. Защото нали, едва ли някой ще дойде при тебе за консултация или за съвет и ти ще му кажеш, а бе, ти си ега, ти пропадналия човек, що он си стигнал до тук. А то така трябва обаче. Ами, дали? Да. Как с любов да внушиш на някой, че има проблем? Като му акцентираш върху това, че ти го обичаш, че ти държиш на него, естествено зависи сега от ситуацията, да. От човека, но акцентираш върху това, че за теб е важно и те е грижа за този човек. Точно. Тоест това, което ти казваш, не е за да го нахейтиш, не е да. За да го нараниш, не е за да го травмираш. Ами ако е твой пациент и не ти пука за него, освен че си плаща там за тази консултация. Сега, на мен ми пука за хората, които ми се доверяват. Щом си станал психолог? Защото това е много отговорна професия. Хората, които идват при мен, повярвайте ми, имам много тежки съдби. Всеки ден, ежедневно, аз се срещам с хора, които просто е много драматично, много трудно и тежко. Никой не идва да си разказва веселите истории. Така. И мен, ако не ме е грижа за тези хора, но има разлика между това да имаш емпатия и да съпреживяваш. Защото аз ако съпреживявам всичко... Ти няма да оцелеш. В един момент няма да съм годна за тази професия. Имаме един човек с много тежка съдба. Тежката съдба да бъде директор на тази телевизия. И ние ще направим всичко възможно да му облегчим съдбата и ще пуснем. Точно. Все пак. Рекламите. Точно. Как се се... Една тема, която почнахме... Краси Гешева, психолог. Но не я довършихме за ученето на психология в училище. Ти каза, че е важно, но на какви основни умения може да те научат в училище? Какво трябва да залегне? Какво трябва, основни да влезе в учебната неща? Програма? Да има обучение? Да, то в момента има някакво обучение. То психология, логика... История на психологията. Да научиш пет имена, да знаеш кой какво течение представлява. Малко е така. Много посредствено, много повърхностно. Все пак, аз не съм излязла преди... много-много години от нашата образователна система. Нямаше нужда да ни го намекваш. Това не си по-стари от теб. Смисъл? Защото видях на камерата, че мистер Ши е един тичур. Ето, виждам това телевизионно студио, колко е хубаво, може да се виждаш от сега. И какво трябва да се учи? Задължително, моето мнение, да има засилено изучаване на психология. Защо? Защото вие виждате, в момента ние като хора не сме научени как да реагираме в конфликтни ситуации, как да реагираме такива драматични ситуации, как да се отнасяме един с друг. И в един или друг момент хората изпушват, както се казва. А ако имаме тази подготовка още в училище, да разбираме емоциите си, да разбираме, че сме различни, че мъжете са различни от жените, че жените са по-емоционални и е добре да им се прощава бързо, когато те реагират някой път прекомерно остро или нервно, че пък мъжете имат мъжка енергия и че за тях приоритет е работата и това е добре жените да го разбират, а не да се сърдят. И тук можем да продължим много-много още. Ти не искаш това да го разказваш, не, 18 години. Основното е, че нямаме самочувствие като общество. Като общност нямаме самочувствие. Да. Но това трябва, според мен, да се учи. Това също, това е част от психологията. Защото обществото се състои от индивиди хичдане. Трябва първо всеки от тях да е наясно със себе си, да може всички заедно да си припознават. Защо има така липса на самочувствие? Това се опитвам и аз да си отговоря, тъй като с мой колега Пламен Димитров, ето тук правя тренинг на
футболисти, тъй като аз съм и психолог, да, на асоциацията. Тъй, ще кажа, това не ти е академията, за дами със сигурност. На асоциацията на българските футболисти съм психолог, да, даже вчера пак имахме тренинг и там същото. Никакво самочувствие, никаква увереност. Как няма самочувствие? Как млади спортисти на 20 години няма самочувствие? Той има здравето, има хъса да победа, младостта. Не и се карайте и не я пашете. Ма не, чакай, къде има липсата на самочувствие в един футболист, примерно? Давам ви веднага техните отговори. Ние взимаме 500 лева заплата. А, месец, взема 500 милиона на месец. Никой вече не взима, има по двама-трима българи, които играят в грандовете. Откъде ние да имаме мотивация да тренираме? И много проблеми още. Те не го ли правят заради самата игра? Абе. Те обичат тази игра, обаче казват, ние не може да си плащаме да. Сметките. Тук говоря да. За момчета, които играят в В-група, да. Примерно. И айде да видим как ги мотивираш. Как да. Ги мотивираш? Трудно. Ти не можеш да им дадеш повече пари, не можеш да им кажеш... А какво им казваш? Да, ти ще станеш съотборник на Меси. Не за България! Да, не можеш да кажеш, айде ще те уредя в Лудогорец да си единствения българин там. Как ги мотивираш тия хора? Моята работа е да работя в посока тяхния начин на мислене и възприятие. Т.е. да не се възприемат като жертви, а да са благодарни, че те, да кажем, са едни от 20% хора в света, които работят това, което обичат. Нищо, защото... че не получават пари за него, както да, очакват. Да, така. Че, за това, че те все пак имат потенциал, имат шанс. Може да е малък, но го имат. Факт. Реално само 10% от хората в света успяват. Във всяка сфера, не само в футбола. Точно така. Така че, нали, аз им говоря факти, естествено разбирам болката им и това са неща, които пък трябва да ги мотивират още повече, защото знайки, че успеят ли, ще са още по-уверени. А и винаги има пример, който да им дадеш, нали? Някой, който айде да не е Роналдо и Меси, но някой... Бербатов. Който... Ето да, някой, който е бил като тях. Именно. Абе, ти можеш да го направиш това и с националите ли? Ще малко да дигнат гребен. С националния отбор? Ми да. Вижте, все някога ще можете да играете в футбол. Все някога ще можете да играете в футбол. Спокойно, вижте другите как играят. Стремете се на там. При националите други те си получават парите, па не играят. Там сбъдната са мечта е още по-голяма. Как обясняваш на някой мъж, не ми гледа и краката, тялото, гледа и ми ума? Пита преди 5 минути, бе, Фивчо. Същото. Я питам пак. Не ме гледай, че съм готина мацка. Те гледат точно първите няколко минути и след това успявам да ги фокусирам върху темата и винаги им е много интересно и се вълнуват и се включват и става един такъв, една дискусия. Аз предполагам как минава този разговор. Виж, аз какво предполагам. Предполагам, че да става при тях и казва, гледате ме, хубава съм, нали? Вие вземате по 500 лева. Кво ми гледат? И аз сега да ви науча аз как да... Може и така. Да, но не е това. А какво ти носи работата с такива хора? Мисля, как успяваш да не го пренесеш това вкъщи? Идва някакъв страшна депресия, със страшен проблем. Бербатов. Много тъжен. Чакай сега. Това е едно тъжен. Да. Как успяваш това нещо, като в момента, в който излезеш там от кабинет или откъдето е, това нещо да го забравиш? Защото мен, ако дойде някой да ми разкаже... Как взема 500 лева по какъв футболист? Не само как взема 500 лева. Смисъл, примерно, е жертва на някакво, на психически или физически тормоз. Аз не мога да се прибера вкъщи и да спра да мисля за това. Не излезеш от вратата. Случва се да продължавам да мисля. Това е факт. Ти каза, да, че емпатията и съчувствието не бива със смесват. Не бива да се смесват. Не бива, но някой път има тежки няма случаи, как. Които, особено като ти звънне и близък на човек, с който работиш вече години и ти каже. Тя ми каза, че иска да си сложи край на живота и в един момент ти си... няма как. Ти трябва да нямаш сърце, за да не го приемеш. Защо? Знаеш ли, как си смееш така ти лицето? Изведнъж сега сериозна психолог, а ето усмихнато. Да, ами защото съм и актриса. Ме. Първото ми висше образование е актьорско майсторство. Защо не почва с това? Те ще те научи ли да лъжиш още в първото ти висше образование? От малка. Това е хубаво. Няма как. Чакай сега. Да влиза в роля. Изведнъж пък актриса. Не изведнъж, отдав първо актриса. Да, ние знаехме, че си е накарахме да се усмихне. Вижте, тя направи така. Да. Усмихна се мис. Малко небрежно. Да. Най-добър модел на България за 2020. Добре да е. Преди време. Айде да не казвам кога. Да. Преди 11 години. Ме тогава и ти си залагала на... Казах да не казвам и тега. Значи тогава и ти си залагала първо на това, което виждат хората и чак след това на другото, което не се вижда от пръв поглед.
човек, когато има букет от качества, таланти и така дарби, е важно да си ги развива. Ето, вие също не сте само водещи, доколкото да. Ми е известно. Ние не сме и водещи. Ето тук сме с Мариан Валев. Вие сте сценаристи и давай, народни да... представители. А, е, това исках да чуя. Не, депутати. Не, депутат, да. И, харесва ли ти, че на Валев му казват куката? Ами това е най-известната му роля в Под прикритие, гениален български сериал. Миналата година бях на курс по киноактьорско майсторство при него, а сега съм при Димитър Маринов. Ага, да. Верно? Да. А, така добре. Че се продължавам да... А тогава, когато беше там преди 11 години, беше ли влязла в този лабиринт на объркаността на младите дами? Или още тогава не беше... искам... Да, имала съм много такива вътрешни конфликти. Аз съм от така, благодарен съм, че имам прекрасно семейство, което са ми дали ценност на система още от малка, но в един момент, особено когато си в една такава възраст, тинейджърска, е трудно, както се казва, дявола, като рикаещ лъв обикаля да. И се чуди кого да погълне и как. Там лесният път е бил много по-близо. Да. Ставаш някаква миска, печелиш някаква титла, оттам да. Се появява някакъв, който може има, разполага с някакви средства да заведе на Бали. А пак си образование. А ти най-просто ти казано, къде съм тръгнал аз такава хубавица? Това, което най-много ми е помогнало е вярата, казвам го директно, защото вярата ти дава точно тази ценностна система, която е безкомпромисна. Тоест, да. Или си в суетата и в... Ако не си вярваш, ако си атеист, тогава по-трудно ли ти? Тогава е по-трудно, да. Но... тогава пак различаваш добро и зло. Да, но нямаш, това, че не вярваш в нещо по-висше от тебе, ти знаеш, това е добро, това е зло. Само, как? Че нали знаеш, че безкомпромисните ценностни системи... Имаш собствен барометър, имаш обществен барометър. Да, да, имаш да. Някакво... Ти не живееш сам. Да, имаш някакъв обществен договор, който го спазваш. Не... Как говори депутата за обществения да. Договор? Добре. Не говорим дали има нещо, някаква да. Висша сила над тебе, която да ти посочва добро или зло. Защото пък дори да си вярваш, има много хора, които казват, аз чакам знак от Господ и този знак така и не идва. Ако е изправя на кръстното пред някакво решение. И този знак така и не идва. Хубаво, аз съм вярваш. Няма съмесие в религиозен спор. Не е религиозен спор. Това е въпрос. Мисля, как... Аз само това исках да кажа, Краси, тук и в подкрепа до някъде на Драго, че силно изградените, безкомпромисни, както казват и ценностни системи, обаче ако се замислиш, много по-лесно са в състояние да внушат на човека чувство на вина, без самия той да знае точно за какво. Просто, защото, нали, безкомпромисните ценностни системи, които са наистина, тук е черното, тук е бялото, няма как някога да не стъпиш на страната на черното да, в този живот. Това е така, естествено, винаги има нюанси, но тук идеята е да се стараем да развиваме нашата съвест, защото съвест тя е като един мускул. Колкото повече се използва, толкова по-силен става. Колкото повече не го използваме или го потъпваме и в един момент вече не работи. Всъщност това, което различава от животни. А какви са разликите? Ти си работила сигурно и с по-възрастни и с по-млади. Mm-hmm. Доколкото разбирам, повече с по-млади. Mm-hmm. Тоест, когато са по-млади, този мускул съвестта може ли да е по-развита от навъзрастен? Или това става с течение на житейския опит? Да, съвестта расте ли или живота през житейските битки си склонна да си сваляш летвата на съвестност? Или закърнява, ако въобще не ползваш. Зависи какви решения взима човека през живота си, защото той може да е потъпкал съвестта си още много млад и вече на, да кажем, на 50 годишна възраст изобщо да не чувства тази съвест. А може и обратното? Може, да. Има примери и от двата типа. Да, изведнъж промяна от разни, както се казва. Да. А човек е по-общ философски въпрос. Човек, ражда ли се добър или лош? Да. Или това, става което, такъв? Това, има което... ли прошка, ако си лош? Има, разбираш, абе се прошка. Исус Христос е дошъл на земята точно заради това. Да. Ама той е дошъл да изкупи греховете на другите. Поза ли е това обаче да изкупиш... И нашите някакъв... собствени, да, не само на другите. Ама лично аз, ако съм грешил, предпочитам да получа извинение и, как се казва, и прошка, да дам извинение, първо да получа прошка от конкретни хора, пък чак после, ако може и Господ. Ама тя пак се усмихна. Има ли изкупление на прошка?
Има, разбира се, изкупление. Ние сме спасени. Значи има грях, ако... Прости ми, прости ми. Да. Защо казва някой така? Прости ми, казва на Господ или... Или на човек. Да. На човек най-често. Ами, прошката е най-висшето нещо, което ние имаме. Така. Всъщност, само чрез прошката ние можем да съхраним отношенията си. Сега аз не съм запозната с вашите лични животи, но съм сигурна, че може да... Сигурна съм, че може да ми потвърдите, че ако вие не сте правили поредица от прошки и компромиси, е нямало как да имате... Факт. Има ли, ето да питам един психолог, има ли разлика между компромис и прошка? Защото може да си направя компромис, но да не си дал прошка, според мен. Жесток въпрос, да. Това е много дълбок въпрос. Сега, нека да с примери да говоря. Да. По-лесно. За да някой те е наранил, но да. За да продължат отношенията. Да. Примерно работни отношения или пък си в някакъв... Ето в футболен отбор, да речеме. На някой... Не ти е подал. Еди ти е подал най-краткия. Примерно да речеме, ти му правиш компромис за това нещо, но не си му простил напълно. Тоест, ти вътрешно не си го изживял, че си му простил, а просто може да продължиш всеки път работата с него. Първата стъпка е прошката, защото реално прошката не е за другия. Тя е за нас самите. За тебе са. А при компромиса няма спокойствие. При компромиса казваш, ще те оставя да правиш какво си искаш, но да знаеш, че... И да, реално прошката тя не уневинява виновния. То е стореното, никой не може да върне времето назад. Тя носи на тебе спокойствие. Но тя е, за да може човек да се избави от това червече, което го яде вътре и го кара да си мисли лоши неща, да се превърта през ситуацията. Просто да го остави, да каже, аз съм простил. Много хора казват, простил съм, но само на думи. Иначе не, простил съм, но не съм забравил. Значи това е компромис. Знаете ли кой е най-дългия път? Най-дългия път е от тук до тук. Факт. Я сега понякога неща, дето... Я сега ми отговори на моя въпрос, че беше хубав, ако за кой. Ражда ли се човек добър или лош? Моето мнение е, че човек се ражда като бял лист. Чист. Чист. И, абула разум. Но това не означава, че в децата няма и... Атавистично добро и атавистично зло. Нали знаеш тази старата история? Да. В тебе има два вълка, който от двата нахраниш, той ще порасне. Точно така. Но не може да казваме, че те са ангелчета и че няма нищо лошо в тях. Знаем децата как още от малки лъжат. Защо е различно тук и тук? Къде тук и тук? Къде ме? В ума и сърцето. Да. Това е най-дългия път, защото на умствено ниво, на ниво осъзнаване... Ние сме окей да кажем. Ние сме окей да кажем, да, прощавам, знам, че е по-добре. Обаче да го направим наистина, някой път отнема време просто да слезе надолу. Само време ли отнема или по-скоро събитията може да забързат нещо? Тоест, ако са по-интензивни събитията, може за кратко този път да го извървиш. И дали сърце и ум са нещо различно? Различно са. Нали за това... Та въпросът ми е, може ли да от времето ли само зависи да стигнеш от ума, прошката, от ума до сърцето? Само времето ли лекува? Само времето ли лекува, да. Времето лекува, но и зависи от индивидуалността на човек. Да кажем, ето в любовта, големия въпрос, какво е любовта? Ами любовта е избор. Любовта е отрова. Любовта е... Но защо сме готови да я пием? Да, масло. Човека го е казал. Четири реда е обяснен целият свят. Какво и да е? Ти да видиш, кума за звучило на това. Не знам, какво е преживал. Чакай да слушаме. А кой го е написал от вас? Някъде. Сериозно, много поздравления. Благодаря. Да. Ама извикай го да го питаш какво му се е случило. Ерик Емануел Смит. Световно известен писател е казал, любовта е отрова, приятелството е фарс. Значи си го плагиатствал до някъде така, не. Със сигурност моята песен е написана малко преди Ерик Емануел Шмидт да напише тази дали, книга. Дали е фарс? Виж, Фифо, как ме вкара в... обяснение. Да. Може ли пак въпрос, извинявай? Дали е фарс приятелство? Фарс. Да, фарс пародия. Разбира се, че не е. Защо въобще го коментираме? Не знам. И си махаме мухата. А имало ли, кажи ми, два случая. Един, в който... Що се хитър? Щото ни лъжи, няма нищо.
Защо да лъжа? Просто FIFA, когато не получи отговора, който очаква или който той смята за правилен, мисли, че всички го лъжат. Това е друг вид психологически феномен. В който се прибираш и казваш, благодаря, че съм избрала това да правя, и друг случай, в който е да съжаляваш, че си избрала това път. Сега съм много щастлива, защото успявам да си съчетавам двете професии, така да се каже. Аз се развивам и като актриса, естествено, не на толкова пълно работно време. Тоест, участвам в реклами, ходила непрекъснато на кастинги, различни такива частни проекти, не съм на щат някъде. И имам си частна практика като психолог. И това ме балансира. Това и менеджерстваш конкурс за красота. Да, лятото. Лятото. А, така. Сега започваме. Между другото, използвам вашия ефир да обявя кастинга за Мис Велинград 2023. Мис Велинград. Може на страницата на Мис Велинград всички, които... Жури трябва ли или нещо? Да, всички сте поканени. Да жури, да бе. Да, ще дойдете ли? Погледни на тя, само един. Това е от 2020 година в един от най-хубавите хотели. Ще излъчим представител. Ще излъчим представител, ако не, ще излъчим наблюдател. Може да дойдете и като гости. Най-ужасният въпрос зададен е психолога, а жената. Ще дойдете ли? Ма ние се замислихме какви като жури. Като жури, да. Аз не мога да избера една жена предостанали, да кажа ти си по-хубава. Избери четири. Мога. Бялата или черна. А виж, кокошката, конкурс, чак пак да кажем, на страницата на конкурса Мис Велинград ще държим по доколко се случва. Да, там може да се записват момичетата, да изпращат снимки, а важно е да се знае, че е нужно да са навършили 17 години, да са под 25 години да имат така привлекателен външен вид, което е субективно. Какво те кара да се занимаваш и с това? Добре, актьорството отвътре. Да. Ти идва, занимаваш се с... Да, с реклами. Това защо пак го правиш? Защото съм родом от Велинград, обичам си града и... Ми прекупай градинката там. Нямаме градинка. Как нямате във Велинград? Имате градинка. Няма, там вече има само хотели, няма... Има паркове, не дейте как. Не дейте как ходил с във Велинград, има паркове. А я чакай, като каза, ето и ти си от Велинград, има ли, как се казва, географско ограничение за участничките? Трябва ли да са от Велинград? Не, не задължително да са. Просто да дойдат. Това ли е Ергена? Това е миналогодишният Виктор Стоянов, той беше специален жури. Гост жури, да. Да. И значи, тази година вие ще сте на него. Кое те кара да се занимаваш с това? Харесва ми да... Това е един вид шоу-бизнес, вие много добре знаете. Харесва ми динамиката, това, че съм си имам причина да бъда в родния си град и да правя нещо полезно. Мис Велинград вече се превърна в най-голямото културно, светско и модно събитие в Спа столицата. Да, да. И хората вече го търсят. Да, да, ама това са само проблеми. Твоите... Проблеми са, да. Да, отстрани изглежда много хубаво. Някакви красавици ходят, но там са организационни, логистични, всякакви проблеми. Точно така. Ами трябва да се учи да носи отговорност. Ами да, но това пък ме развива, караме да излизам от зоната си на комфорт и се чувствам пълноценно. Последен въпрос. Да. Към психолога ще бъде. Добре. Когато ти имаш нужда от съвет, къде го търсиш? Колежка. Това си сам, ще кажеш на само на целия разговор. Да. Само горе. Велик въпрос. Къде търсиш помощ? В Библията. А правиш ли това да си имаш въпроси чудени и да не знаеш какво точно да прочетеш, за да си успокоиш мозъка и да отвориш и така на слухи, да си боцнеш пръста някъде и си кажеш, Боже, колко на време ми дойде точно това казване. Да, редовно го правя, даже днес сутринта за последно го направя. Добре, че не съм само. Това беше последен въпрос. Тихо, да. Тихо. Да. Не, бе, последен въпрос беше. Много важно за вярваш човек. Успяваш ли да разчетеш знаците? Когато се молиш на Това Господ. Това не само да вярваш. Не. Горе. Знаците. Отгоре. Когато се молиш за нещо, говориш да ти даде знак, успяваш ли да го разчетеш? Успявала ли си? Успявала съм. Не мога да кажа, че винаги успявам, защото ще си придам някаква излишна стойност. Добре. Сега ще пишеш в нашата книга. Добре. Такава е традицията. Всеки ми оставя спомен за разговора. Ти ще си решиш дали ще ни напишеш нещо от името на психолога, на актрисата, на менеджерката на конкурс. А може ли като човек просто? Може, просто като човек, хуманист, гражданин и личност. А ние ще не преписвай. Не преписвай, не преписвай.
краси гешевани на гости, нито разбрахме кои сме, нито на къде отиваме. Ма разбрахме дали, други полезни работи. Дали ще може да се върнем на Иван Гешев. Не се знае. Да, че какво ни написах. Да чуем какво ни написах. На когото много е дадено, много и ще се изисква. Любовта не се превъзнася, не търси своето, любовта остава и Бог е любов. Ех, чумо, какво да кажем след това? Нищо. Това беше всичко. Това беше всичко. Пуснете си го още един път да го чуете.